Знаете ли великите български футболисти Христо Стоичков и Стилиян Петров? Сега ще ви покажа едни от най-добрите голове, които някога са вкарвали. Голът на Христо Стоичков от пряк свободен удар срещу Германия на световното през 1994 година е феноменален. Ето го и него. Едната не повече от 7 метра и половина. Стоичков. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! И това е един! Ето се и Бодо Илфер е принуден да капитулира. България е изравняла в 75-та минута. А сега вижте и гола на Стилиян Петров срещу Челси от центъра на игрището.